Айде, ма нема прави. Айде. Отваря устата. Няма прави. Айде. Айде. Кажу. Ама този зъб нещо много е си излезнал днеска. Всеки път ще се показва. На кой му мириш краката? Ей. Нема го прави сега. Не. Ще да кажа на майка за кой езика я напред. Айде. Маймуно. Ко правиш ти? Не, айде. Ко прави тати? Пускай камерата. Снима ли? Някой... Ама ще прибивам, ма! Погледни ме. Ама ще прибивам, ма! Гледай. Къде отиде се опре? Гледай. Дай се опре. Гледай. Ти ще видиш на Анна. Айде. Вътре в устата, не отвънка. Не? Ще да го забой. Стой, мърне. Весе! Стига! Престани! Престани! Няма да ти дам да едеш! Ще допрем ушак. Не така. Айде, ам. Ам. Айде. Майките страхате. Да си белашицата. Ще да прибивам. Ще да прибивам. Гъзът ще да бой. Айде. Ще легнеш гладна. Айде. Яш. Яш. Айде. Ам. Айде. Ам. Сериозно.